Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5, където ще играем невероятни и мега забавни мини игри. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още от тях, счупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Също така може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игри от OZON.BG и промокодът HEX за отстъпки в DESTO.BG. И най-важното, в този момент от 16.00 съм наживо във Facebook страницата ми, където ще играя GTA 5 Roleplay. Както знаете или не знаете, вече съм медик, така че ще се занимаваме с спасяването на живота на хората. Линк към страницата ми може да открите долу в описанието. Идвайте и да се забавляваме. Хора, аз съм от таговете. Сега ще ви избием. Ай ти ли си? Аз искам срещу всички. Ей сега ще умрете, мазни. Да. Аз си без това в фузилаето не го харесвам. Аз съм си харесал един човек. Ема тук. Ема тук. Не, бе, гад мръст, Power Gamer, гаден, отвратителен, мазен, Power Gamer, не ми даде никакъв шанс. Ай, ти какво очакваш, фъзи, фъзи, питнах те и не умря! Това е нагласено, това е нагласено. Чакай, Севасче. Аре бе, аре, аре бе, добре, този умря. Айде, нутри си замина. Давай, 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 изнасилвай, изнасилвай. Ох. Ма тези коли са много гадни. Не могат да завиват. Хлъзгат се. Той се обърна. Бум. А, те всички са там. Румче, умирай. Здрасти, скъл. А, я ми помогни за тоя, помогни ми. Чакай. Оп, готово. Убих го. Yes. Респаун, ако може. Колко станах? А, я да ми помогнеш обаче. Скъл, върни се! Чакай, оправих се. Оправих се. Не. Хромо? Умирай този път. Яко е тука. Е, аз съм. Не! Измъкна се. Иван? Иван? Падна. Yes, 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 yes. Няма да се измъкнеш. Нали знаеш, моето момче? Пип! Айде, чао! Давай, гони ги, гони ги. Че сега ще гоня. Не, няма да гониш ти. То това е на един рунд. За тебе, за тебе! Чакай! Така, гласнете се, гласнете се! Yes, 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 прецака го! Пик! Скъл, убиваме ги всичките! Падам върху него! Измъкна се! Само трима са! Само трима са! Давай, давай! Стой! Давай, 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 давай! Да, но имате само 30 секунди. Ох, лошо. Много лошо. А! Познай кой е жив, Чарли. Само Чарли. Как? Познавам Чарли. Гледай, гледай сега. Оп, хайде по Чарли. Не! Оправете си играта! Чарли! Това не е честно. Аз те излизах целия брат от краката до главата. Какво направи? Добре, може да съм изпуснал едно-две местенца, ама излизах. Какво направи? Чакай, играем ли? О, сега ние бягаме. Нутри и фъзи. А, фъзи няма да ти се получи. Моля ти се, откажи се. Откажи се от мен да гад мръсна. Двама ли са тагерите? О, боже. Да, да, двама са. Да. Така. Абе, днес ме гони толкова много полиция, сега отново. Писна ми. Амаха. Я вижте кой е жив. До този момент. Ииии, този път умря. Йес, йес. О-оу. Това не е много яко обаче. Така, жив съм. Едно в едно с полицията. Добре, чао, чао. Аз дори на телефона си цъках. Скъл, здравей. Привет. 9 секунди, печелим ли го, печелим го? Да, печелим го тя. Easy peasy lemon squeezy. Чарли, жив ли е? Не. Не. О, добре. Душата ми е спокойна. Бомбранър. С обаче обикновени коли, окей.
Да, това е новия Султан, който мисля, че е Subaru Impreza. Да, точно Subaru се. Старата Impreza. Да, да. Това, което не ми харесва, е, че сигурно ще има 1000 бомби. Да видим. Да. Две бомби. Ой, ти си бомбичка. Ай, на тоя ще я дам. Ай, пак си. Ай, сега на тоя тука да я дам. Чичо Чарли. Това не беше много честно, by the way. Е, сега, дали е честно или не, никой не го интересува. Има един обърна, Чарли, хвани него. Абе, ти си гониш там тия патрулите, окей. Чарли замина. Ти е паваш ли се с мен? А, вие сте от другата страна. Добре, тук от седа. Предаде я! What, как му върза? О, този там заклещи ли? Турбо падна от картата. Само една бомбичка, добре. Не само падна мога да чилвам. Дадоха ми бомба и ме изхвърлиха. Ау, двойно. Това и аз съм го правил. Чакай. Ще седя зад. Ой, мега. Не, къш. На другата страна. Севаст, бягай. Ей, разминах се, ес. Гони скъла. Бягай скълче. Ау! Рип. Рип. Мале, срещу... Оп, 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 такито! Айде извън картата! Йес, не съм. Какво? Две бомбички, но... Ева се! Как ще си баш зад мене? Как ще си баш зад мене, човек? Е, да, аз съм рип, аз съм рип, аз съм малко цел. Е, не! Не! Как ти прецакаха и двамата? Човек, умряхме един до друг. Ох, този втори рунд се надявам да мине по-добре. Днес определено са решили да му унищожат всички. Как ще изпаднеш и ме запали? Ей, дори да не те беше запалил, ти умираше, нямаше на кой да предадеш. Yeah. Аз исках ти да я предадеш на Мега, а аз да я предам на теб. Ами аз точно това си селих да ударя Мега, да дръпна назад, обаче той изпадна. Как мене ще ме пусте, бе? Ти можеш така? Да изглежиш, Васи, ти няма да спечелиш тази вечер. А, така ли? Иван не играе, Битъл я взе от него. Каква смела саможертва! Скъла я взе. Абе, стига, бе, само на мен ми дават. Не, не. Опа, я бега от тука. Къш. Не, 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 не. Айде, таки. Айде. Не, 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 макси, макси, макси. Бум. Тахи ли го отнесе? Да. Внутри? Ей, тази телепортна! Мъзнотия такава! Добре, предадох я. Кой ще трябва? Хромо, не. Лош, лош хромо. Аз бягам на другата страна. Да, тая кола без апгрейди не ще да набира. Еми така е, тя е буклук. Ей, там са се насъбрали двете бомби и да. Битъл ще си замине. Как знаеш ще се ляфа къве? Ще карам... Ай! Турбо! Турбо пак спадна. Двама ти подред е не човек, по един и същи начин. Определено аз не съм с най-лошия късмет, поне на този мод. Айде на другите имам лош, ама... Ох, нямам бомба. Къш! Скъл, браво, взе си я! Идеален си! Как ме шибнахте вие двамата с мегата, бе? Айде, Wildbrick, взимай си я. Не ми трябва. Имаме проблем. Добре, няма я вече. Не, JBL идва! Внимавайте! Абе, какво стана тука, бе? А така, Чарли! Себастин. Той я предаде назад! Ей, ти бързия гадна! Мале, нямам думи за теб. Не бе, не бе, първо връщайте, не идват, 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 идват. Е, сега за тебе да видиш какво е същенето. Аз не дам Чарли, искам да видя Чарли как ще умре. Сега ще видиш. Браво! Предарох я на Мега. Йес! Мерси, Скъл! Така. Фази. Той умира. Чарли! Не, Чарли! Не, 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 браво, не, не, не. Бе, браво, бе, браво. Дай му я, дай му я! Ей, не ме докосна! Гад мръсна! Не ме докосна! Чарли, как Чарли е жив? Измъкна. Не знам. Той не ме докосна, Мегата пак се е пускал хаковете. Нали?
Да. Опа, чао, чао. Е, да, това е нечестно, брат. Той не ме докосна, как ще умра? Хромо? Така, сега някой от нас ще бъде 100%. Ушит, наман. Това е нечестно. О! Васето е господ. Как е толкова бърз, бе? Абе... Не! Ах ти помия малка! Ева тук! Как ти излъга и двамата? Я пак си помисли. Не, удари се! Защо се отдава се? Мачкай, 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 мачкай! Удри! Това не сме го играли от 100 години и знам, че няма да се получи, ама все пак ще се постарая. Ох, така започваме. Въртим стена тази посока. Ме обърнаха веднага. Айде. Веднага ме обърнаха. Като пумпал си. Къде изчезна? Как изпадна, като беше по... What? Да, беше прилично тежко. На моя екран се въртеше на едно място. Не знам, аз го ударих и изчезна. Така, скоро трябва да минем от другата страна. Колко скоро... Чарли, браво! Така, не, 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 моля ви се, моля ви се, моля ви се! Дръж, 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 дръж. Така, супер. Се вас, че... Абе, тази кола много бъгва. Да, да. 13 човека. Идем на мене. Да. Второ ниво! Вдигнахме левел. Опа. Скъл, внимавай! Да, да, извинявай. Family friendly, моля! Не бе! Я, без отзаре да ме шибате. Добре, поне ще знам, че двамата сме аква, да не удрим аквата. Майко, да! Ама трябва да отивам от среща. Опа. Каре бе, каре бе, каре бе! Не бе, кой? Чарли! Зил, Чарли. Не, някой му удари отзад! Кой литна така, бе? Оп-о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 п-
Върни си. То не е полезно обаче. Абе, мегата как ми шива гадно. То започва те... само да се върти вече. Да, така? Да. Влезнахте ли в ония weird state? Рип нутри. Добре бе, как толкова много хора са живи? Шт, къш! Не, не! Ще се хванеш. Абе! Обаче доста изпаднаха май. Не, банката само. Само банката. Изглеждаше доста опасно, пък не знам. А ти си като малко духче. Да, така е. Уи, за малко да не се прехвърля. Е, вижте ги как възкръснаха, бе! Чарли, не! Чарли, не! Какво направя, трябва да се задържа. Такси е по таван и спада. Таксито обаче много хубаво. Опа, мегата. Като пада все едно, че земята като дърпа с... Да, много гадно дърпа. Човек, завива ми се свят, не знам на къде да карам. Турмо, на къде се върти той? Против часовниковата стрелка е. Бастум! Втори рунд. Турбо, този път гледай да не играеш брейк на това, моля ти се. Еми... Абе, нутри не ще ми направи Дюман Драк. И на мене! За малко! Те тия жени са много опасни. Има нещо, бях. Гледай, обърна се по таван. Не. Скъл. Нищо не мога да направиш. Газ. Не! Добре, горе съм. Това беше на косъм. Не знам как се върнах. Турбо, ти пак ли замина? Не. Тук е нашето момче. Не, нещо не съм ти направил! Нищо не съм ти направил! Ти буквално ми пипна гумата! Не знам, а тази кола много бъгва, поне при мен. Питаш ли ме? Така, бутай! Ох, какво направих бе? Какво направих бе? Чакайте, трябва да минем от среща. Карай бе, Хромо. Така. 11 човека. Така. Не, Хромо!
Мали как блъскат, мали как блъскат животни. Абе, жено, не ти! От тебе се пазил. Не знам какво да очаквам. Том, няма как да знам. А? Не, мега! Трябва просто да се пазя да не ме блъскат, защото... Това е най-въгавата кола. Питнате и... Не се знае какво ще ти стане с гумата. Мега, мега! Ще те смегя с тебе! Назад, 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 назад! Мали, не знам как оцелях! Мали! Ох, това започва само да се върти вече. Газ, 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 газ. Щом оцелях до тук, трябва и повече. Проблема е, че то си се върти самичко. Аз ще си седя. Казах, ще седя! Падна ли? Падай бе, падай бе! Не. Всичко е бързия днес. Млъкни! Каква бързия? 50 000 пъти умрях! Абе, брат! 1000 човека ми дойдоха! 50 пъти ме изтърбушиха! Това с бомбата беше невероятно. Също така, когато трябваше да тагваме хората, пипнах Чарли, но играта реши, че не съм го пипнал. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!